Здравейте всички, аз съм WinBG, а днес ще играем в сервера csmaxgaming.info. Както виждате, днес има повече хора, понеже е 8 вечерта и 8:20, а той не го знам къде е, да, даже го следнаха, даже бил без база, което не го видях. Та да си направим някаква смешна база. Така, правим тук нагоре. Чакай там. Чакай там. Да, за една... Ой, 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 ой. Ой, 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 ой. Ой, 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 ой. Може да видите какви админи има, дами и господа. Мишката не спира да ми премега пред екрана. Това не знам кой епизод е, но ще го напиша като кача клипа. И така. Понеже тук е много тъмно, нищо не мога да видя. Добре. Очакващи са. Още едно купче! Моята мечта. Сега пак и не мога и да го сложа. Мамицата от тия. Долу ако падна. Просто ще се дам да ме убият, защото много ме мързи да си правя база в момента. Ще ми застана на челна стойка тук гори и ще чакам да почне рунда. Тук гори. Тук по-широко да се минава. И тук по-широко, само че там е едно тесничко. Ой, тук е тесничко. Може да си пробваме да си направим база. Лет си един. Коса получи. Да, тук в сървъра има дабл джамп. Защо не го взех? Много стават грешки, като не мога да взема някакво купче. Понеже понякога натискам копчето. Не. Между другото, базата ще ми бъде много смешно, някаква бъгава. Ари бе игра, защо ма мразиш бе? То не е само една игра, да, ама. От мен да минеш, ще борим за една. Игра, която ме мрази. Бързо. Май, прелесна база. Понеже ме мързи да си правя база. Пет минути докато се смени мапа. Това е чудо. Еко, нема го ни бе. Уй, мъж. Ако оцелея в тази смешна... Съжалявам, не беше наръчен. Ладно, оцелея. Май паре отдолу, бе. Кой бе? Не, брат, не. Леко сега, добре, близо бях, като го пускат. Другото, това зомби, което съм е много... Яйца. Сея. Разбира се, някак да бъде. Сега. Предай нататък номер 2. Ама ще го предам повече.
Не. Не. Това момче е много злобей. Сега ще му накажа бедната главичка. Ой. Също тази база е много гадна. Ресон спид. Сяпай ми слага момчето. Абе, ти ти нещо на мен ли бе? Така е. Ще виждам всичка. Ставам ще. Амиса. Две хедшотки.